Вече 15 години. От самия биткоин до днес, почти всеки блокчейн следва една и съща изпитана формула за старт. Но какво ако тази формула е фундаментално сбъркана? Днес ще разгледаме един проект, който твърди, че има напълно нов подход, такъв, който може да промени самата основа, върху която е изградена тази технология. Преди да се потопим в новото, нека за момент се върнем към основата. От какво наистина се нуждае всеки блокчейн, за да стартира? Отговорът, който сигурно изниква в главата на всеки е пари, или поне някакъв финансов актив. Точно този очакван отговор е това, което и GoldChain иска да оспори. И наистина, като погледнем назад, пътят е почти един и същ, нали? Повече от десетилетие, от зората на биткоин до лудостта на DeFi, всичко, абсолютно всичко, започва с някакъв финансов актив. Това е изпитаната формула, която всички познаваме. И така, ето го и нашият план за днес. Първо ще разбием на парчета тази стара 15-годишна формула. След това ще видим как и GoldChain я обръща с главата надолу, като поставя идентичността преди монетите. Ще се гмърнем в сърцето на системата – GoldID. Ще видим как това променя дори начинът, по който разглеждаме блокчейн данните, и накрая ще разберем крайната цел – изграждането на дигитална нация. Добре, нека започнем от начало с това, което всички познаваме. В продължение на 15 години криптосвета се върти около един и същи модел. Модел, задвижван от две изключително мощни сили – цената и хайпа. А инструментите, те са ни познати до болка, нали? Монети, токени, гръмки първични предлагания, airdrops, които сякаш валят от небето. Всички те имат една единствена цел – да се създаде финансов актив, който да служи като гориво за голямата машина на спекулацията. И защо всъщност този модел работи толкова добре? Защото създава един порочен, но много ефективен цикъл. Цената се покачва, това създава шум, шумът привлича спекуланти, които пък тласкат цената още по-високо. Резултатът? Да, създава се пазар, но критиците на този модел биха казали, че така никога не се създава истинска общност или цивилизация. И точно тук стигаме до преломната точка. И GoldChain се появява на сцената и пита нещо съвсем различно. Ако започнем не с монета, а с човека? Вижте, това изречение е много повече от слоган. То е направо бойна декларация. Предлага пълно преобръщане на приоритетите. Вместо да се гради технология, в която хората са просто потребители на някакъв финансов актив, тук се твърди, че технологията трябва да се изгради около хората. Фокусът се измества от кода към общността. И ето я и първата голяма промяна в мисленето. Старият модел е обседнат от въпроса «колко струва?». Новият модел задава съвсем различен въпрос – кой си ти? Приоритетът се мести от финансовия актив към човешката идентичност. И тази промяна, разбира се, води до съвсем нов начин, по който да се мери успеха. Вместо да се взираме в нервните графики на цените, фокусът се премества към растежа на общността. Стойността вече не се крие в флуктуацията, а в популацията. И всичко това се събира в една финална, огромна амбиция. Целта вече не е просто да се създаде поредният спекулативен пазар, а да се положат основите на дигитална нация. Това е преход от хаотичната търговия към организирано общество. Добре, но как се случва всичко това? В основата на този нов модел стои един ключов елемент, така нареченият GoldID. Нека видим какво точно е това. Представете си го като дигитален паспорт за тази нова нация. Той е постоянна, напълно децентрализирана идентичност, която не може да бъде изтрита или цензурирана. Идеята е проста и много силна. Никой, освен притежателя, не може да я контролира. Но GoldID е замислен да бъде много повече от просто име. Всъщност, той играе 5 роли едновременно. Първо, това е идентичност. Второ, това е актив с реална стойност. Трето, функционира като уникален NFT. Четвърто, натрупва кредитна история с всяка транзакция. И пето, служи като паспорт за достъп до цялата екосистема. Това е опит да се слеят идентичност, репутация и собственост в едно единствено нещо. Но как изглежда един блокчейн, изграден около хора, а не около код?
От eGoldChain твърдят, че отговорът се крие в техния Explorer goldscan.gold, който предлага напълно нов начин да видим какво се случва в мрежата. Самият проект прави едно много смело обещание. Те казват, цитирам, «Денят, в който блокчейн светът ще онемее». Нека видим дали има покритие за тези думи. Всички сме виждали това, нали? Дълъг, безсмислен низ от букви и цифри. Анонимен, студен, четим само за машини. Не казва абсолютно нищо за човека зад него. А сега вижте алтернативата, която Goldscan Gold предлага. Вместо този низ от символи, виждаме профил. Истински профил, който показва име, свързва го с финансовата му история, активите, които притежава и действията, които извършва. Това превръща анонимния блокчейн в една четима, разбираема, социална и икономическа мрежа. И въпросът е, защо другите не го правят? Според eGoldChain, отговорът е прост, защото са изградени грешно от самото начало, около анонимни транзакции. Тук идентичността е вградена в самата основа на системата, а не е просто добавена като допълнителен слой отгоре. И така, докъде води всичко това? Каква е голямата картина? Нека погледнем крайните амбиции на този подход. Първо, идентичност. Тази таблица всъщност казва всичко. От едната страна имаме проекти, токени и потребители. От другата, eGoldChain говори за цивилизация, идентичност и граждани. Това е опит да се смени целият език и самата цел от създаване на пазар към изграждане на държава. И всичко това е обобщено в едно финално послание, което е в сърцето на цялата им философия. Цитирам: «Интернетът на златото започна. И започна с хора, а не с монети». Това е декларация, че технологията най-накрая трябва да служи на хората, а не обратното. И най-интересното е, че това не е просто някаква далечна концепция. Според източника остават броени дни до старта, когато се очаква целият свят да може да види Goldscan Gold в действие. Това превръща всичко, за което говорихме досега, от теория в предстояща реалност. Което ни остава с един финален, голям въпрос, над който да помислим. Дали човешката идентичност наистина е бъдещето на блокчейн? Дали това е просто един смел експеримент или е първата стъпка към интернет, изграден за хора, а не за спекуланти? Отговорът, както винаги, ще дойде с времето.